Боговете и древните българи е амбициозно произведение, което се стреми да проследи и анализира връзката между древната история на българите и тяхното космическо начало. Авторът Владимир Цонев представя своята гледна точка за историческото и културно наследство на българите, като ги поставя в контекста на глобалната цивилизация и космическите традиции. Цонев изследва идеята, че древните българи са имали значително влияние върху развитието на множество цивилизации по света, включително Шумер, Египет, Индия и Китай. Той също разглежда митологичните и религиозни вярвания, свързани с древните българи и тяхната роля като носители на космическо знание. Книгата предлага интересен поглед върху българската история и предоставя възможност за размисъл относно връзката между човечеството и космоса. Цонев подчертава значението на древните българи в контекста на световната история и тяхното възможно влияние върху различни култури и цивилизации. Боговете и древните българи е книга, която може да предизвика любопитство и да разшири границите на традиционното историческо познание с помощта на своя алтернативен поглед върху произхода и влиянието на българския народ.